другите. Така, показвам книгата. Кой съм аз и колко сме? От кога те питам? Да. Не, аз специално този въпрос не си го задавам. Отговорил съм си на въпроса кой съм аз. Колко сме обаче е интересен въпрос. Това е въпрос за референдум. Това е въпрос за референдум. Ето колко за сме за и против Айсберг. Чак само да кажа, да, харесвайте ни страницата във Фейсбук и имате шанс едно към няколко хиляди да получите тази книга. Но въпрос за референдум. Въпрос колко за референдум. Сме? Колко сме? То се оказа, че има да. Много по-интересни неща в референдума, освен тези стандартните, които сме обсъждали, че е отказ от власт, че се прилага от авторитарни и слаби правителства, че е любим на Хитлер, на Наполеон, на Мусолини и така нататък. И на швейцарците. И на швейцарците. Сега обаче, тъй като всички, които са за референдума, винаги казват, че е любим на швейцарците, нека да бъдат така добри да погледнат в историята на Швейцария за какво се прави референдум. Прави се референдум, това да е цената на сиренето. Кажи защо искаш да говориш за референдум. Така, искам да говоря, защото президента Първанов в студиото на БНТ вчера за пореден път в сутрешния блок, за пореден път подхвърли идеята, че трябва да се направи референдум за АЕЦ Белене. Което за мен, казано просто, е една феноменална глупост. Правенето на референдум за каквото и да било. Това трябва веднъж завинаги да престане, защото наистина е една сериозна, огромна глупост. Но има интересни детайли, които се крият зад неговото предложение. Колко сме? Чудесно, за целите на демократ. Мислиме, че референдумът е огромна глупост. Това ще кажа, за целите на демокрацията трябва ли сега да се правя, че подкрепям референдум? За целите на демокрацията по-добре да не се правиш. Свободен разговор между колеги и можеш спокойно да кажеш, че си против референдумите. Като политолог. Референдуми се правят само за едно нещо и те имат смисъл за това дали една общност да се отдели, т.е. за суверенитета на една териториална единица от една държава. Няма друго. Преведено на модерен език, как да се каже улицата, на която живееш. Да, или Южен Судан да се отдели от... Да, или да си направим пешеходна пътека и тук, или по-натам, по такива въпроси, които засягат някаква общност. Точно така. Която се ползва на местно ниво. Най-интересното обаче в България как се прави референдум. Значи, тъй като Първанов го инициира... Не, не е правен тук референдум, освен 47 година. Тъй като Първанов го инициира, той не е президент, не е министър-председател, трябва да събере 200 000 подписа. Приеме, че ги събира. И трябва да се зададе въпрос. Ще ги събере, то Яне Янев събра, Каракачанов събра. Въпрос трябва да е затворен, т.е. отговорът му да е да или не. В един референдум обаче може да има много въпроси. Най-хубавото е кой формулира въпроса. Кой? Така. Кой? Сега, въпросът за АЕЦ Белене може да бъде зададен по няколко начина. Нали? Вие за ли сте да дадете 27 милиарда за построенето на АЕЦ Белене? Първи вариант. Втори вариант е... Вие за ли сте да си дадете отличния доход 10 000 евро за построенето на АЕЦ Белене? Аз предлагам така да направим референдум. Така да може да го направим. Ама не, той може да е вие за ли сте България да е страшна ядрена сила и да стане хъб тук енергиен. Да. Нали? Не, защото най-хубавият основен довод, който много ми харесва, е за това как турците купували ток от нас. Ми, че те турци купуват от 35 години ток от нас. Те не са много по-тъпи от нас. Те щяха да си направят и ядрени централи колкото искат за тия 35 години, но това е една друга тема. Така, по закон въпросът се формулира, написано е последният начин, на много добър, ясен и кратък български език. Верно ли? От Министерски съвет. Министерски съвет пише въпроса. Okay. Това е, няма кой друг да го пише. Тогава дай да правим референдум за Белене. Има и още нещо, което най-много ми харесва, че по закон е задължително да има информационна разяснителна кампания, където идва тук вече нашата хокегерска сила. Тъй, че аз в интерес на истината бих участвал, защото все пак... Значи, Бойко пише въпроса. Бойко пише въпроса. Ние разясняваме. Айде да пуснем тогава референдум. Само за АЕЦ Белене ли референдум? Така, и още нещо. Трябва гласувалите да са повече от гласувалите на последните избори за Народно събрание. Ага, това също е една... Иначе не се признава. Това е законово изискване. Иначе не се признава резултата. Добре, че си прочел едни важни детайли в закона, които очевидно никой не си даваше труд да прочете. И добре, друго имаш ли да кажеш? Другото, което искам наистина да повторя, че референдумите наистина са отказ от власт. Да.
и моля да не се правят такива предложения и да не се слушаме в тях на сериозно, защото те не са сериозни. Добре, не, супер беше това, което каза, наистина. В смисъл, освен, че си прекарахме добре и се помайтапихме, интересно е това, което каза. Благодарим. Да, иначе последния референдум в Швейцария за твърда цена на всички книги, като стана дума за книги. Тоест да има таван на цената на книгите. Аха. За тези, които дават примери за референдумите това в Швейцария. Интересен опит. Добре, благодарим. Чао. Кажи, с какво продължаваме? Кажи ти. Продължаваме с една тема на Ана Динкова. Затова вредно ли е ранното ставане за децата? Тя стана ранно самата и отиде пред едно столично училище, където вижте в колко се будят децата, за да са на време за първия час, който започва в 7:30.